Стоп, бе, изглед за какво ще се ви кажа. 22, 3, 5, 6, 7. Торто, стор, 2, 3, 5, 6. Мъжете ще лезем леко в страни. Използваме окръжността. 5, 6, 7. Смяна на позицията. 3. Отваряме непрекалено лапите. Става. 2, 3, 5, 6, 7. Когато влизаме в подготовка. Смяна на тежестта. 6, 7. Валата. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Това, което може да забравим преди малко да казах, може да видите, че давате много важно да не, когато прави този тип подготовка, така ли да не са затворени. Да, т.е. нямаме момент това нещо, а имаме степ и степ. Т.е. имаме прехвърляне на тежестта. На смена едно място имаме степ страни, степ страни. И много важно тялото винаги да следи. Т.е. не го правим само долу, имаме отваряне. Отварям, това ми е подготовката, и тук вече може да се върши. Да, сега ще направим и на музика. Супер! Hasta mis propios ojos, y a un libro de